Древни каменни стени, останки от жилищни сгради и предмети от бита, оцелели хилядолетия на морското дъно. Това са само част от ценните находки, открити това лято от подводните археолози край бреговете на Несебър. Изследователите от единствия по рода си у нас Център по подводна археология от над 60 години търсят артефакти в акваторията на древна Месамбрия. Заедно с тях на морското дъно слезе и подводният оператор Стефан Тодоров. Месамбрия, така траките нарекли селището, което изградили преди 3200 години на мястото на днешния Несебър. Векове по-късно полуостровът вече бил древногръцка колония, а след това бил завладян от римляните. В началото на 9 век, след обсада, водена от хан Крум, градът станал част от българската държава. След като няколко пъти морето поглъщало територии от полуострова, днес огромна част от древния Несебър все още е под вода. Това лято обаче подводните археолози успяват да отвоюват от морското дъно нови архитектурни свидетелства за мащабите на античния град. Открити са крепостни стени и вълноломи, разказват изследователите от Центъра за подводна археология в Созопол. Изследваме една антична стена, направена от големи квадри, като особено интересно през този сезон е това, че открихме под нея система от дървени греди, изключително големи и масивни дървени греди, много добре запазени от античността до днес, с които е бил укрепен глинестия терен в тази част около полуострова, и освен това откриваме много забити колове, пилоти около крепостта, с които допълнително се е заздравявал този крайбрежен терен. Предстои да вземем проби от дървените греди и колове, да ги изпратим за радиовъглеродно датиране и по този начин ще установим кога е била построена тази стена. Подводните археологически находки и в момента са защитени от режимите за опазване на културните богатства, но вече се планира да бъдат включени и в границите на архитектурно-историческия резерват на Месамбрия. А още тази есен ще продължат по-задълбочени проучвания на потъналия град. Аз съм Конър от Канада и съм много щастлив да бъда част от тези подводни разкопки в Несебър. Заедно с българските археолози в изследванията това лято се включиха и 8 чуждестранни студенти. Те идват чак от Канада и Съединените щати, за да усвоят тънкостите на подводните разкопки. Избрах тази школа в България, защото тук под водата могат да се изследват едновременно различни периоди от античната история. Да бъдем част от подобни открития, това е възможност, която се получава веднъж в живота. Всички те подготвят и представят отчети за своята работа по време на тази школа пред техните университети и институти, и по този начин представят подводното културно наследство на България пред една много широка международна аудитория. След задължителния инструктаж на сушата, на морското дъно археологическите мисии изискват отлично усвоени леко водолазни умения. Обучението включва също и прецизно търсене с уреди, разпознаване и внимателно съхранение на всички артефакти, открити в процеса на обучението. От важно значение е и точният опис на находките, както и картирането на цялата акватория, така че подводните археолози да не пропуснат нито едно ценно откритие в потъналото пристанище.